Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара, вече е тук. Здравейте! Здравейте! Много реакции от ваша страна, буквално на почти всички събития, които се случват през последните дни. Започвам с тази от днес. Реагирахте остро на обявения от Булгаргаз Търк и цената, която те обявяват. Защо? Защото това е продължение на порочните практики. Той търгът вече е проведен. Търгът е проведен и не знаем каква е окончателната стойност, която е достигната. Предполагаме, че тя е под, разбира се, обявената. До 16-12 часа, аз така прочета. Не, това е обявения търг, който, за който днес реагирахме, е проведен вчера на газов хъб Балкан за нуждите на Булгаргаз, 11 300 мегаватта дневно за един месец. Така че това е друг какво търг. Какво ви притеснява който... там? Притеснява ни, че началната цена, която е обявена, е TTF индекса с 5 евро надолу и предполагаме, че тя е достигнала и по-ниска цена, разбира се, след като в пресъобщението пише, че имало конкуренция, че... Но при всички положения, след като индексираме TTF с, само с 5 евро надолу, е ясно, че цената за месец септември ще бъде по-висока от тази, която КЕВР днес определи за месец август, която е 300 лева. Направете сметка колко ще бъде другия месец. Според моите прогнози, тя няма да бъде по-малко от 340-350 лева този природен газ, който закупихме на практика. До какво води това, господин Митрев? Вчера в новините по света и у нас видяхме репортаж, който показа, че торовия завод, който единствено у нас произвежда амоняк, затваря. 61 човека остават без работа и са съкратени заради високите цени на газа. Бизнеса, който членува в Стопанската камара, има ли застрашено производство? Фирми, които казват, че няма да се справят с тези цени? Да, е много лесно да кажем кои са. Всички. Ние имахме възможност последните два дни по искане на кризисния щаб за, в енергетиката да подготвим справки за досегашното потребление на членовете нашите, както и прогнозното потребление до месец март. Числата са изключително големи. Ако ги умножим по цените, които в момента имаме на природния газ, ще видим, че те стават ужасяващи. Едва ли ще могат повечето от тях да пренесат тази цена в крайната цена на продуктите си. Някои може би ще успеят, но други със сигурност няма да могат, защото инфлацията и сега не е 16%. Нали? Ако тези цени се пренесат в стоките и услугите, които ние ползваме всички като, като граждани, естествено, че потреблението ще бъде изключително свити, само по-богатите ще могат да си позволяват някои неща, другите ще се свият. Ще седим и на студено, и на тъмно, за съжаление. Ще имаме намаляване на производство, ще имаме спиране на производство. За да не се стига до там, Брюксел прие решение, което изисква от всички нас да намалим потреблението на природен газ с 15%. Всеки ден четем статии, които показват как държавите в Европа, другите държави в Европа се готвят. Германия, която прави различни списъци, предприятия, които просто няма как да намалят употребата на природен газ, но и такива, които могат, които има алтернатива. При нас прави ли се такава подготовка? Преди два дни се обърнах с писмо до премиера господин Донев, до вице-премиера господин Алексиев, който е председател на кризисния щаб, и до министър Христов, и очаквам в близките дни да получим отговор на тези въпроса. Ние зададохме 5 въпроса, които са изцяло в синхрон с регламента и с съобщението на, на комисията. И се надявам... Много бързо ние да проведем среща с кризисния щаб. Дори днес търсих съдействие, евентуално тази среща да се проведе в понеделник. Забавяме се, за да дадем възможност на компаниите на практика да, да избират. Да спират, да намаляват потреблението, да затварят предприятия или пък ако има компенсаторни механизми за, намаляно, за намалено производство или спряно за бита на престой. А разглеждате ли варианта да получите компенсации, подкрепа и помощ от държавата, когато цената на природния газ премина някаква психологическа граница за българското производство? Той отдавна премина. Всъщност цената на природния газ ни е вече повече от 4 пъти по-скъпа от тази, каквато беше по това време на миналата година.
Въпросът с компенсациите, разбира се, че стои. Въпросът обаче по-важният, откъде ще дойдат тези компенсации, защо трябва да гоним дивото, когато питоното ни е в двора. Кое ни е питоното? Ами ние имаме действащ договор за доставка на тръбен газ. Ние имаме действащ договор с азерите и се надяваме много скоро интерконектора да заработи от 1 октомври и тогава да има по-поносима цена. В момента се провеждат търгове и предстоят търгове за втечнен газ. Това е диверсификация. Диверсификация не е да спрем един доставчик да го заменим с друг. Диверсификацията значи различни източници, различни маршрути и да имаме пълната палитра от възможности. И да сложим цените. И всички цените да подават газ, нали така? И да. А не и като с джойстик да си играят с кранчето на газа. И да сложим цените в края на краищата. Колко ще ни струва газ закупен на Хенриха, примерно? Или на TTF пазара? Втечнен природен газ? Тръбния газ, който идва от Газпром Експорт, който в момента не идва всъщност. Газът, който идва от Азербайджан. И да видим ние от необходимото ни потребление, което средно годишно обикновено около 3 милиарда и 200 милиона кубични метра, да видим как да направим балансите си така, че първо да имаме достъпна цена и абсолютно гарантирани и достатъчни количества природен газ, така че държавата ни да продължи да функционира. Ако ние не си напишем това домашно, ако ние не осигурим тази стратегическа важна енергия за България, пред нас очертава една ужасяваща страховита зима. В края на този разговор да ви питам и нещо свързано с статистическите данни, които също следим. Виждаме, че въпреки кризата, въпреки недостига на енергийни ресурси, бизнеса явно успява да вдига там, където може заплати, защото средната заплата се е повишила. Очаквате ли фалити, очаквате ли хора на борсата или все пак смятате, че бизнеса вече се научи да живее в години на криза и ще се справи с това? Защото и при растящи цени и хората няма да издържат с ниски заплати. Ако има недостиг на природен газ, ако той не достига до предприятия, за които това е основна суровина, основна компонента в цената, те явно ще трябва да спрат. Или да намалят производството, ако е намалено количеството, което им се подава, или ако е спряно, да спрат. Някои не могат без природен газ. Представете си в едно стъкларска пещ да се спре газа. Няма го вече това предприятие. То вече не съществува. Ясно е, че там хората ще отидат, за съжаление, в бюрата по труда. И ако това стане масово, цялата ни социална система ще бъде застрашена. Хората да бъдат при тези високи цени, без работа, без доходи, без топлина в дома, защото няма да могат да си заплащат битовите сметки за електрическа енергия или топофикация, то това е ужасяващо. Всички трябва да обединим усилия. И тук искам да се обърна към политиците, на които сега им предстои предизборна кампания. Всички ние сме българи. Делете си се на леви, на десни, на центристи, на атлантици, на неатлантици. Гледайте първо националния интерес. Благодаря ви много за това участие.